дъвчеш там? А? Марта. Маста гръзе. Не. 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 Ори. Днеска ще ме взема спрей за гръзне, да видим. Не. Ори. Ben de ihtiyacım var. Ver. Ще купят маса. Цяло на тебе. Не. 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 Ела тук. Започва се. Ела. Аз го въртам товарята и по масата със съди. Ела е тук, ела. Ела е Просто хулиган. пързаля Ела. с зъбите, това е. Ела е тук, не търси за крадене. Не търси Така, за и ти може да ги крадене. рафаш. Сигурно. Ще измъкнем тетрадка.